Добър ден! Здравейте! Отиваме с Хондю на разходка. Девин... Михалко ли ще, Девин ли ще, не знам какво ще е. С Васко. Сега ще се чакаме пак там в оной... Под оная сянка, дет всеки път ме чака. Преди кричим онова село, ко беше първото. Все тая. Та така. Писах и на Ванката, ама не знам, ще идва ли. За сега сме двама. Аз и Васето. Най-накрая да изкарам и Хондю малко. Да го разходя. Той направо забрави как се върви. Ево тук моля да се шмугна аз. Оп. Оп. Що па да не мога. Оле, ще умра. Дълги дънки, яки. Оле. Кошмар. Няма грам сянка, облаче, нещо. Сега кой звъни? Не мога му дигна. Айде! Иванката ще дойде. Да се изчакаме някъде. Казах му накричим там една чешма има, че ще го чакаме. Той може и да ме настигне и по пътя. Колко е такъв плавен Хондю, така да се изразя. Супер е. Ама сега Сузукито SV-то е хулигана в колекцията. И с тия доминатори как трещи и гърми. Много е яко. Няма много батерия, така че ще се видим после. Оле, много ми е жега. Ужас. Да видим Васко на същото място ли? Ето го бе. Бързо да се облича. Това хубаво, ама... То и аз съм мръсен, гледай. Дай да идем това. Да идем на оная чешма, накричим там, да спрем 5 минутки. Трябва да дойде сега след мъничко Иванката. С мотора? Да. С мотора ми скоро. Ай, че хем да пия вода, че ще умра. Там като спрем бе. Защото съм си мали с двамата. Спомня тази раница. Ай, моята ще я сложим после под седалката да не ти тежи. Може и при мен. Да ги разходим и тия. Ами аз само из града. Аз се замотах, защото му чистих веригата, че беше много зле. Айде да им вкричим да изчакаме Ванката и да ходим малко нагоре. По-хладно. Бах, хладно. Кой знае каква жега ще е и там, ами. Абе пак де. Балкана. Той Васко каза, че няма много време. Сега ще го питаме. Колко трябва да се прибере, писал 1, 2. Дали не може да стане 2, 3.
Спряхме да изчакаме Ванката, той се отказал бил. Гледам, звънял. Нищо, другия път. Какви с тия води тук, бе? Много колеги има. Колко е по-различно с Хондио по завоите. Странно се усещам. Някакво такова по-тежко е управлението. Що бързаш толкова, бе? Що бързаш толкова?
Сега ще им да пием натурална газирана вода. Къде? Не знам. Ей, там направо май. Ето, минерален извор Михалково. Аз не съм идвал тук до този извор, между другото. Никога. Ето, вода. Да. Те както наобичат. Както наобичат, викам. Айде. Пихме по една газирана вода. Михалкова вода от извора. Густ. Сега се прибираме. Много приятно. Че Васето се обади. Жалко, че Ванката така не се разбрахме, значи да дойде се разходи с нас, ама нищо. Утре може с него. Утре Васето се е разбрал с някакви момчета щопари май някъде до Нареченски бани. На мен па ми предложиха до Момчиловци. Едно момче не сме карали с него от квартала. Да може да отида да се запозная и с тях. Те са с такива туристи, Африки. Тоест Африка, да другите момчета, те още две момчета ще ли да са. Не знам какво карат. Ама май пак нещо такъв стил. Та така. Оферти за каране има, маршрути има. Те са малко еднообразни маршрутите вече, ама такова е. С Васето ще правим, замислили сме някаква Гърцийка, ама ще видим кога. Да видим другата седмица какво ще е положението. Ще го мислим. Живи и здрави да сме пък. Балкан, ама и тук е жега. Няма спасение от това горе, къде пече.
Слезнахме от Балкана. Гореща, но все пак приятна разходка. Хайде Васко, какво измисли? Кога? Няма, аз трябва да ходя с жената по магазини, че се прибирам. Мерси. Ама чакаме да ходим матрак да избирала, не знам какво. Викам, чакаме жената матрак да избирала, не знам си какво. Ще ходим по магазините. Добре. Аз да предложа. Мерси. Другия път. Идвам и сама. Казах и, че се прибера до към 2 и нещо. Да. Тамън на време. Топла разходка, ама приятна. Ба, това слънце искам да се скримал. А? Жега. Ай? Ти към вас ли си? Към вас ли си? Идва ми се врата, ама няма как. Трябва да си свършвам ангажиментите, че ще ореве света шефката. Але много е топло направо. Бръм. Аз не мога с това. Имам чувството, че Хондо пак ще бъде скоро за съединител. Нещо не е какво трябва да е. Кон бе, кон! Абе, хубава разходка. Много е жега, ама няма как. Какво направим? Ай, брат! Приятели, това си е от днешната гореща разходка. Разходих малко и Хондо. Радвам се за което. Друго си е спортния мотор, не знам. Няма как да се откажа от него. Пак ще кажа, различна работа е. Аре бе, какво става бе? Нагоре ми беше яко, сега определено не ми е много приятно. Много е топло. И много шибан трафик има. Визиора го пускам да не влиза топло, смятай, че ми пари направо. Видяхте ли го то олигофрен? Как сви в последния момент от средна лента да паркира? Смятай.